И така, здравейте всички потребители. Опа, залагим джаката. В момента са настройките. Така. И сега ще се пробвам да си измисля моя собствена редстоун системка, в която ще включи това. В момент само да го намеря къде е. Тук да бъде, ето взема малко такова. Така. Ми трябва да дадем. Така. Вземем едно бутонче. Всяко лети как трябва. И стрелвачка, това беше от мен, чао.